Приятно местенце. Чувствам се малко разголен тук. На километри сме от дома, Шон. Никой не знае кои сме и няма да ни съдят. Безопасно я обещавам. Чудесно. Да си намерим шезлонг. Идеално. Имаме слънце, басейн и сме заедно. Толкова е горещо. И защо всички изглеждат като намазани с олио? Не знаят ли, че ще получат рак на кожата? Знам, че е трудно. Да се разкриеш късно като хомосексуалист е все едно от да се сблъскаш със смъртта. Ще ти помогна да се приспособиш. Първо ще махнем космите на гърдите ти. Нищо чудно, че завираш. Все едно си с половер. Харесвам си космите, Крищен. Харесвам и бански, които са до коленете ми. Този начин на живот не е за мен. Съжалявам. Красавецо, да поиграем? Шон? Шон? Скъпи, какво правиш в гардероба? Имам семейство, Крищен. Не мога повече. Поне ще излезеш ли да поговорим? Добре. Тогава аз ще вляза. Мисля, че можем да го спасим. Подай ми купата. Как е? По-прилича на гей? Мамка му. Губим го. Дръпни се. Пазете се! Трябва му дишане уста в уста. Целувката на живота. Още един кошмар. Да. Промяната изисква време. Важното е, че сме заедно.